Над 130 световни лидери се събраха на конференцията на ООН в Дубай, COP28, за да обсъдят борбата с климатичните промени. Британският крал Чарлз III заяви от трибуната, че преговорите представляват повратна точка за ограничаване на глобалното затопляне. Постигнат е важен напредък, но силно ме тревожи това, че продължаваме да сме много далеч от правилния път. Присъстващите на срещата държави, както и тези, които не са тук, изпитват затруднения в справянето с неспиращите природни бедствия. Необходими са реални действия, за да се намали броят на жертвите на климатичната криза. Генералният секретар на ООН също отправи призив за действия. Той е дългогодишен опонент на използването на изкопаеми горива заради негативното им отражение върху климата. Гутериш не спести критики срещу големите замърсители. Позволете ми да отправя послание към ръководителите на компаниите за изкопаеми горива. Вашата роля бързо изчезва. Не се вкопчвайте в един остарял бизнес модел, а водете прехода към възобновяеми енергийни източници. Не се заблуждавайте. Това е единственият вариант за устойчивост на вашите компании в бъдеще. Китай и САЩ са отговорни за 44% от емисиите на парникови газове в света. Лидерите им обаче не чуха посланието на Гутериш. Президентът на Китай Си Цзинпин и на САЩ Джо Байден отсъстват от форума. Това се случва няколко седмици, след като те обявиха двустранно споразумение за намаляване на емисии на метан. Вместо тях в Дубай са първият вице-премьер на Китай Дин Се Сянг и вице-президентът на САЩ Камала Харис.